Председателят на Горната камера на австрийския парламент Волфган Соботка е на визита у нас. Той и председателят на парламента Росен Желязков са на българо-турската граница, където ще изследват контрола и мерките, които България взима срещу натиска с мигранти към държавата ни. Повече обаче сега ще научим от Димитър Иванов в аванс. Митко, здравей! Здравейте от 316-та гранична пирамида край Капитан Андреево. В този момент пристига всъщност официалната делегация. Не знам дали се вижда в далечината всички автомобили, които са се насочили към мястото, където сме ние. Тук на това място председателят на Народното събрание Росен Желязков и неговия гост от Националния съвет на Австрия ще видят всъщност как се опазва българо-турската граница, външната граница на Европейския съюз. Знаете, Австрия е една от държавите, които има против влизането на България в Шенген. Това е повода за това посещение. Малко по-късно двамата ще бъдат и на граничния пункт Капитан Андреево, където ще проследят и как ми преминава обработката на всички, които преминават сухоземната граница между България и Турция. След това, разбира се, следват и официални срещи в София с всички институции. Иначе днес от гранична полиция разпространиха и данни за мигрантския натиск. От началото на годината до края на септември са предотвратени 158 000 опита на незаконни мигранти да влязат на територията на страната. Дава се и сравнение с миналата година, когато тази бройка е била 115 000. 1242 са гражданите на трети страни, които са задържани при незаконно влизане в България през тази година. На изход от България пък задържаните са близо 2000. Преобладават гражданите на Сирия, Мароко, Афганистан и Ирак. Тук на 316-та гранична пирамида след малко предстои същинската част от обиколката на председателя на Народното събрание и неговия австрийски гост. А това, което има като резултати от тази обиколка, от това посещение, ще ви разкажем по-късно в новините. Да, очакваме те, Митко, с повече подробности и вече с информация за протеклите разговори. И какви са нагласите на Австрия всъщност? Защото да, тази визита е изключително ключова в момент, в който България се бори да влезе най-накрая в шенгенското пространство. Австрия е тази държава, която показа червен картон по темата мигранти на България и Румъния. Да видим след тази среща дали ще имаме нужния резултат. В новините повече. Сега,